И здравейте хора, както гледате, днес ще направим нов сервер с моя приятел и сега ще играем в нашия сервер, който се казва Ние сме известни. Ако може, лайкнете това видео да си изкарам хляба и да не забравяйте каманката. Нека да започнем. Крафиолчета. Да знаете, че имам, пуснали сме се само координати, запазване на инвентара и това. И колко ние сме играли. И влизаме. О, колко време ще ни отнеме бомба, Та да. От тази игра нещо, като гледам, години ще отнеме, бе. Айде, бе, крипери се възникват от грешна в код. Я умира. Ало, добро утро. Почнахме. Ето го моят приятел Борис, бобката. Отгоре в екрана ще ви изгледне друго такъв моя акаунта и нека да започваме. Така, както в най-началните неща са дърва. Така. Взимаме за дърва. Хоп. Още дърва. Колкото намерим кобълстон, ще бъде полезно. Моят приятел къде? Чакайте го направя оператор. Хоп. Вече сме оператори. Нека търсим место. Опа, овца. Фублейс! Фулбокс! Така. Взема храна за нощта. Няма да имаш майки ти вече, установена лека траш. Знам, гаден съм. Я умира, Оп. Ако се чуете защо не съм се направил това неща, защото чакам да намеря камъни. Хоп, напред. Ей, там има камъни. Нека ги вземам. Хоп, малко дърва. Теглим. Сега кобълстон трябва да теглим. Тежко. Вече сме на дърво. Така. Никой нищо не е видял. Не. Вече ще може да правим торчове. Нека, оп. Да знаете, че този сервер очаквам всичко смисъл, ако няма се очуда от какво. Дърва. Пичо, на къде отива, бе? Пичо, моят приятел умира. Той се дави, бе. Да го имам наркомана. Да живеем като хляб, да играме в Ние сме известни, най-хубавия сервер, какво говорим, по-добър дупка SMP. Напред, хоп, теглим. Достатъчно въглища, колкото може да се нахраним за следващите 3 години. Да брахме се най-важното нещо и то е този красавец. Дядо Коледа. Нека се направим малко неща. Брадва така, хоп, друго нещо, не. Хайде, отиваме за София. Вълк! Yes! Ще може да се направи го. Тази вечер ще спим. Хоп! Айде, аз съм рибка. Да, знаете, с моят приятел ще живеем навсякъде. Сега търся място за нас. Тук не е хубаво в началото. Искаме нещо по-хубаво. Нещо за богати яки тарикати. Тази вечер няма да седим гладни.
Ама важното е да търсим празно място. Свободно, както ние му викаме. Ей, тук може, actually. Хубаво е мястото. Седи. Хоп. Вода. Вода, full place. Ето. Вече сме Ultimate Team. Ей, тук някъде ще живеем. Близко е река Марица. Така. Ако ви харесват такива видеа, абонирайте се за още. И пишете в коментарите, ако искате да играе друга игра. И сега се сетих, че отново си забрах крафтинг тейбъл, какъв сме умни. И сега нямам дърво. Имам дърво. Вече имам легло. Хоп. Вече си имам място за живеене. Да спасите само през нощта. Взимаме си кирката и всеки знае къде влизаме. Iron, guys. Let's play responsible. Пичове, Iron. Няма повярвам. Пичове, няма повярвам. Iron. Аз съм богат. Да, беше само един. Там имаме тъмницата. Колкото мога са нахра. Колкото да ми е светло, ще може. Бях убит. Скелет. Уху! Колко забавно. Моят приятел къде е изчакам? Абе, какво правиш, бе, Марко? Абе, пичо, моят приятел тежко наркоман, бе. Какво очаквам, бе? Да живеем като хляб, какво говорим? Барто, къде си? What the fuck, какво прави тука? То не е толкова лошо място, бяла мечка. Да те... Не. Ender Portal. Гайс, това е късмета на нашето видео. Какво говорим? Ако ви хареса такъв тип видеа, абонирайте се за канал, да не забравяйте. Да, защото ние сме прекалено добри с моят приятел, какво говорим. Много сме френди, какво говорим. Опа, уп. Брат, мутика. Ще сме на Iron. Махай се, бе. Аз го ограбих. Лека траш. Гай, завърнахме се. Стана малък проблем и сега се връщаме да се намираме това. Избраната земя ще се построим малката, каквото трябва да бъде. Пещерната ли ще ставам, аз не знам. Ще види. Не, възикам се. Най-много направим една мини къща за... Ще викнем Little John, да знаете.
Ей, тук ще живее. О, мали, какво е хубаво място. И че тук е направо прекрасно, мама ме. Направо тук апартамент под наем. Добре, избрах си място. Нека сложим легло. Така. Нека му напишем, тук ще живея. Тук ще живея. Готово. Изпращам. Тук ще живея. Нека му дам вълната. Нека сме Ultimate Team. Нека да спим. Защото ние можем да се опозорим. Аре, брато. Спим. Гайс, ще правим първия ден, уху. Първи ден. Оп, фу плейс. Фу бокс, фу. Няма. Братото ми открадна скелета. Братото просто си открадна скелета. Абе, ти ми. Малей. Въпросът е, че няма моето любимо дърво бялото. Ами има пчели. Ще се върнем. Така, нека тръгнем напред. Ще намерим бяло дърво и ще почнем да го раста тук, докато не стане нещо голямо. Ще се върна, когато намеря първото си бяло дърво. Върнахме се, отиваме да вземем малко бяло дърво с моя приятел, какво говорим. Както гледаме, ние сме много френдли, само малко се крадяхме нещата. Ама това е нормално за нас. Хоп. Чакайте си вземем така. Като почна строежа на къщата ми, ще бъде много невероятно. Идеята ми е голяма. Така. Хоп, малко бял дърво. Не много да направя двуетажна, но ще видим. Ще се нуждая от много бяло дърво. И затова ще се върнем, когато го щупим. И върнахме се, хора. Остават ми още 2 дърва за един стак. Нека се направим цялото дърво, да не развалям много хубавата ни гора. Нека очакваме да имаме там какво трябва е. Ето. Нека сме сигурни дали сме зели, имаме. Айде, аз се убивам. Бомба кля. Убихме се. И сме си на леглото. Гайс, аз мисля... Ей, тук къде ще почна. Хубавата ми колиба.
така. Не, така ще бъде по-хубаво. Сега правим project. Хоп. Хоп. Всеки път. Хоп. Готово. Хоп. Вземем си така. Вземем си това и готово. Хора, мисля моето видео да свършва тук. Ако ви харесва, лайкнете и се абонирайте за канала. И айде, чао!